И идва ред на една мексиканска песничка, дето ни уведоми един приятел от Иракли, че на Пловдив едно тигане искало да изсвири за 2 лева от домача да изпее. И те са чули каква е тази мексиканска песен. То било от домача совник трака. От домача. Да знаете, това е просто много загадъчна песен от домача. Звучи мексиканско, така латино. Това всъщност е от домача совник трака. Такива детски песнички не бях ги свирял на гайдата на кавала, пък ги знам и тук съм и аз начинаещ. Малко смешно. Тя се включва това ручилото. Трябва да видя как е на ноти или по слух. Да изразим това тик-так. Така звучи много полицейско. И така. Ще я нагодим.